за уважение към Господа Исуса Христа ние честваме тези пости наредени, но е казано за малки деца по 6 години, за болни хора, за бременни жени. Религията не е против здравето на хората. Специалното издание на предаването, споделено с телевизия Запад, посветено на великденските празници, разговаряме с отец Ивайло от храм Свети Иван Богослов, село Овчарци, община Сапарева баня. Исус Христос поне знае, че ще дойде този момент. Той прави Пасхата предния ден, а не на самия петък. Поне знае, в петък ще бъде разпнат. Именно събира всички апостоли и казва: утре разпети петък мен няма да ме има, но за мой спомен я ще. Това е символично моето тяло. Закуска, обед и вечера. Какъв е духовният смисъл на Страстната седмица? Защо постът, изповедта и причастието са важни за християните? И какво послание носи Възкресението Христово? Не бива ние да сме по пример на Юда за 30 сребърника да предаде Господ Исус Христос. Защо? И после вместо да е жив с апостолите, Здравейте, уважаеми зрители на предаването, споделено с телевизия Запад. В днешното издание гостуваме в Сапаровбанското село Овчарци, в черквата Свети Иван Богослов. Тук до нас е отец Ивайло. Ще си поговорим малко повече за него, за вярата, за смирението около Великден, един от най-светлите християнски празници, за Страстната седмица като цяло, за смисъла на Великден, за изповедта, за постите, за вярващите като цяло. Така че останете с нас в следващите минути. Ще поговорим на една духовна тема и, разбира се, надявам се да бъдем полезни на нашите зрители с това, което ще разкаже и отец Ивайло. Това не е наша първа среща, така говорили сме и друг път. Вие, отец Ивайло, сте бил наш събеседник и в предходни издания на предаването, споделено с телевизия Запад. Сега обаче така тематично ще поговорим за великденските празници. Искам първо да ви благодаря за това, че така, въпреки че сте доста ангажирани около дните на Страстната седмица, службите, които се провеждат, освен това и изповедта, която така трябва също да отделяте време за миряните. Все пак намерихте за нас достатъчно време, за да поговорим на тази тема. Така че още веднъж благодарност, че приехте нашата покана и се озовахте да бъдете наш събеседник в поредния брой на предаването, споделено с телевизия Запад. Първо нека да започнем от малко по-началото в самия смисъл на празника за постите. Какъв е смисъл на постите, отец Ивайло? Така, бихте ли споделили с нас? Първо искам да ви приветствам и аз с добре дошли, че вие сте едни разпространители, благовестници на Словото Божие и редовно гледаме нашата телевизия Югозападна, нали, тъй като отчитате реално не само за християнството и всички негативни неща, които Бог, нали, не ги харесва. Нали. Именно за Бога няма нищо скрито. Фактически той всичко знае предварително и преследването сега. До Велики четвъртък, утре, най-тежкият ден за християнството. Ние имаме типик, по който се ръководим от Светия Синод издаден. Именно Страстната седмица. Почват мъките вече, предаването от Юда Искариот, който след това за 30 сребърника съжалява, но отива да се обесва и казва: защо? Вика, ти поиска тази цена, ние ти дадахме и така нататък. Условието, тъй като той всичко знае с апостолите, но Бог повече знае от него и така нататък. Именно нашето свещеницето, както всички православни християни, разликата не е голема между католиците. На техния Великден беше на цветница сега, нали, вход Йерусалим, както ние го честваме тук, но именно целта на поста е това, и то е казано: за богатите тая седмица трябва постоянно да са в храмовете. Постоянно, но не като търговците, които са били в Йерусалим. Той каза: храма е за моление, не е за търговия, да продават животни, да правят други неща, и отива, ядосват си и ги изгонва и така нататък. Именно за уважение към този човек, който е дошъл. Фактически, защо се кръстиме с 3 пръста, много добре хора да знаят, и аз го обяснявам на малки деца. На цветница тук беха от детската градина, Лазарка имахме също, много деца, към 25-6 деца, обиколиха селото тук. Просто една красота, хора да ги приемат с драго сърце, отворени.
обятия, не само вратите, за посрещането с тия хубави носи и така нататък. Той всичко знае, но защо? Той даде 10 Божии заповеди на Моисей, да може да спазваме тия канони. Той обеща да ги изведе евреите, 40 години странстване, обещаната земя, но те пак негодуват. Той им даде мана, нямаха храна, нямаха вода, чукна в скалата Моисей, дотече вода. Както нашия заклинник Светян Рилски чудотворец нема храна, но Бог нема да го остави за неговата вера и така нататък. Именно за уважение към Господа Исуса Христа ние честваме тези пости наредени, но е казано за малки деца под 6 години, за болни хора, за бременни жени. Религията не е против здравето на хората, а тя е за здравето на хората. Който може, нека кара всички 40-дневни пости, но който не може, достатъчно е 3 дни, дори до 1 ден да вземе свето причастие. Именно да се почувства тая топлина. Бог, пък повтарям, знае всичко. И той, когато Юда го целува, вика: учителю, да ти благодаря с целувка. Вика: защо така предаваш твоя учител? На това ли те научи? Нали? И така нататък. След това много е дълга материята, нали? Не знам с колко време разполагате, примерно, че тия страдания, той всичко знае, той е подложен, но да се върнем обратно, той е роден от баща без майка, но тук идва на земята, роден без баща от майка. Единосъщен с Отца, Бог е един, но в 3 лица: Отец, Син и Свети Дух. Именно много малко хора знаят, че Светия Дух се явява 2 пъти през годината. Това е по-миналата година, как заснехте кръщението на река Йордан и се чува глас от небесата във вид на гълъб: този е моя възлюбен син, в него е моето благоволение, него слушайте. След това на Петдесетница, след възнесение и възкресението, казва: ако не се възнеса при отца ми, не да ви спратим обещанието. А какво беше обещанието? Да говорят на разни езици. След неговата кончина той се обръща и благодаря и на патриарха, който миналата година идва тук на 8 май, храмовия празник, отслужи божествена света литургия, нали, запозна миряните с житието и битието, нали, на нашия храм светия. Нали, единствено той от всички апостоли и евангелисти, 4-мата, е избран и преди да издъхне на кръста, той се обръща към Света Богородица, казва: майко, ето син ти. И на него казва: ето майка ти, за продължаване на Словото Божие. След спирането на кръста, свалянето и погребението, нали, което не е желателно, но така го направи Пилат, нали, с това нещо, тъй като, нали, онзи ден на Цветница те го пресращат с палмови клончета: Осана, което назначи на български: добре дошъл, Спасителю, слава, ура, добре дошъл. След 6 дни същите хора викат: разпни го, разпни го. Какво иска да се докаже? Че тия наши хора са неблагодарни. Значи, когато ти правим добро, е добро за всички. Благодаря ти. Но това е казал дори в водосвета: да се помолим и за нашите неприятели, и за тях да се помолиме. Дали на гробищния парк, не дай си Божи, примерно сега има забрана, тая страстна седмица, да не се ходи така, на такива неща. Има забрана и за венчавки и прочее, и прочее. Темата е много дълга, но защо трябва ние да заблуждаваме хората? Защо писан Пилат там, един разбойник? Но Свещеното писание го записало да се докаже, че това не е лъжа. Това е самата истина. При царуването на Ирод, при царуването на Пилат, нема лъжа. Те като възкръсва Исус Христос, нали, и отиват жените мироносци да помажат тялото, камък е отвален, а те се чит: ние сме жени, кой ще дигне този камък? Но като виждат тия пазачите да не го откраднат некой, гледат, гроба е празен. И тогава се връщат, обаждат на Пилата. Те им дават безброй пари, да не стигнат до истината, че той действително е възкръснал, да кажат, че нощеска стражата е спала и те са го откраднали неговите ученици, което е недопустимо абсолютно. Именно. Думите на Исус Христос, Бого човека, както казваме ние, и нашия храм светия, нали, на Възкресение, тогава четеме от Анвона проповедта, нали, за Възкресението. Той беше светлината, Словото, и Словото беше у Бога, а Бог беше Словото. Тия неща много ни задължават. След Възкресението, какво честваме? Светлата седмица. Той възкръсна. Именно всички да се радваме. Всички да се радваме. И аз се много така гордея и на държавата, на правителството, че отбележиха тия празници да бъдат официални празници, да може всички работещи в чужбина да се приберат тук, нали, при своите родители, майки и баща, тъй като на времето нападна много така нашето
многочислено бехме 9500 на времето, сега едва на 6 милиона и половина, но това са други теми и така нататък. Но тук трябва и политиците не само да обещават, а да се върнат, да видят какво ние гледаме на изток, откъде изгрева слънцето, да се засрамим от иконите, че действително това нещо го има. Когато се молиме, Господи, дай ни, нямаме деца, Господи, дай ни това, и сме благодарни. Но има и друго нещо. Защо първият наш прародител Адам, който на български значи земя, да не бъде сам. Кога го създаде Бог? Едва на 6-тия ден. Всичко направи готово и най-накрая човека. Но казва, обладайте, радвайте се, множете се, но да не бъде сам, създаде Ева. Ева на български значи живот. Но да не бъде от главата да е команди, да не бъде от краката да е тъпча, заспива сън и близо до сърцето от реброто. И ги благославя. Но казва, имам едно желание към вас. То е заповед. Само от това дърво, познанието доброто и злото, няма да ядете. Но първият ангел, който беше сполучлив, недоверен на Господа, той го изгони от твоето братство и той стана ангел. И зависта е много голема и сега още практикува. Дявола не има спане. В Рилския манастир, предлагам, сте ходили, преди влезнете в храма Успение Света Богородица, от десната страна е изографисан черния, грозния дявол с ония зъби, голем език, черна опашка, дълга. И се борят за душата. За душата на всеки един от нас. Дали ангелите да вземат душата, дали дявол да вземе. И много хранят на изпит тук четем и киприянови молитви, които против магии, против други неща и така нататък, да получат изцеление. Но той създаде тайната вечеря. 50 книги са в Стария Завет написани. Първият е Мойсей, който с пост и молитва беше на планината Синай, да вземе на скринжал на камък, да му диктува Бог и да напише тези 10 Божии заповеди. Но защо ги написа? Да може да ги спазваме. Там казва, да нямаш друг Бог освен мен. А ние какво правиме сега? Бог на виното, Дионис, Бог на това, Бог на кравата, Бог на еди кой си. Ама той един бе. Ама той един троичен. Защо трябва да верим да си измислиме други богове и да се разнасяме? Той е казал, че допустим дявола да видите антихриста, докъде че ви отведе. Това последно време не виждаме ли? Малките деца, наркотици, пияници, другирани, алкохолици, шофират, катастрофи и без война. Отиват си невинни хора и така. Защо да е това? Ама ние имаме канон, по който да четеме. Аз съм приготвил типика от Черковния устав, когато черни одежди се носят именно през тази страстна седмица и завесата на храма е черна. Тъй като всичко трябва да тъгува за това нещо. Не го желаеме, но се случва. Именно в Новия Завет той събира всички апостоли на Велики четвъртък и в петък казва: яще, символично това е моето тяло. Пийте, символично това е моята кръв, но не от дренки, не от боровинки, не от капини, не от други плодове. Именно навсекъде, вие сте видели, запознати сте, изографисано, ако не художникът от дърворезбара, на всеки храм гроздето. Именно ние на 6 август, духовните лица, го благославяме. Демек от това се получава кръвта Христова. Преображението е друго. Преображението на Господа Исуса Христа. Нали? Той се преобразява пред своите апостоли горе. Но именно гроздето от това се даде. И като правим ни така наречената евхаристия, света божествена литургия, тъй като човешкото тяло, когато са прободени ребрата на Исус Христос, за да се убедат хората, че действително е починал, поне на другия ден е празник, как че стоят разпъти хората на кръстовете гори да празнуват. Именно Исус Христос поне знае, че ще дойде този момент. Той прави Пасхата предния ден, а не на самия петък. Поне знае, в петък ще бъде разпнат. Именно събира всички апостоли и казва: утре разпети петък мен нема да ме има, но за мой спомен яще. Това е символично моето тяло. Закуска, обед и вечера. Затова и разпети петък е най-тежкият празник. Абсолютно И тогава е строг пост. И оттичането на Стоян Кръстител, това е кръстов ден, тия 4 дни през годината е наредено да бъде строг пост. Пак повтарям, за малки деца, за бремени, за болни хора, това не се отнася и така нататък. Та има канон, по който ние трябва да се движиме и да го спазваме.
И даваме устъмленията не на подигравка, на действително нашите православни християни. Аз като свещеник вече направих Христовата възраст тук в този храм 33 години. Живот и здраве, правих много катастрофи, но с полай на Бога и днес съм жив, върби съм отдавна пенсионер, не ми дава сърцето да напуснем. Наскоро боледвах малко, бех в болницата и така нататък. Има изпитание, но ние трябва да се надяваме. Значи, то примери ги дава много. Господ наш Исус Христос, това е с кръвотечивата, това е с бедния Лазар онзи ден. Как 4 дена той е починал. И сестрите на Лазара, Марта и Мария, викат: Господи, да беше тук, не може да допуснеш. А той е много близък на Господа Исус Христа. Вика: не бойте се, той лежи, не е починал. И според техния обичай връзват се ръцете и краката. И там в пещера, не е като при нас в земята, се погребват, казват така: Лазаре, стани, тръгват камикът от площата, стани, той става, но не може да ходи, тъй като е връзан. Развръзна обущата, да всичко и става при тех. А преди това нещо имаме също една притча много поучителна за отвъдното, за бедния, страдалният Лазар и богаташа. Единият на борущето стои, раните на това изпитанието, раните тетата му ближат, а другия богаташ, чираци, но друго това, леска и дрех, отиват горе, голема бездна зяе от едните между другите. Тук има икона също изографисана, дали както и на времето са били най-точни пекарските везни, сега 21 век има електроника и прочее. Къде отиват нашите души според нашето прегрешение, волно или неволно? И обърнете внимание, Бог прощава не 7, а 70 пъти, 70 пъти по 7. Кой че е да ти прости толкова много? А той е снизходителен. Но пак да се върне обратно на Адам и Ева. Защо дявол ги накара да ядят от тая ябълка забранената? Хубаво бе, ядаха. Но защо не се покаяха? Именно той изпрати Св. Йоан Кръстител за покаяние в река Йордан. И те го питат евреите: ти ли си Христос? Не съм. Ти ли си свети пророк Илия от Стария завет? Не съм. Защо кръщаваш тогава? Казва: аз кръщавам с вода за покаяние. По мен идва това, който ми изпреварва и не съм достоен да му развържа ремъка на обувките. Той е преди мене. Но идвайки в река Йордан, иска той да се кръсти от него. Вика: не, така е писано. Ако действително имаме пророци на времето, предсказват за раждането на Исус Христос от дева, значи тая девица, и когато научава от ангел Гаврил, че зачене, тя вика: как е възможно, аз мъж не познавам. Ангели казва: това, че е заченето от тебе, от Духа Светаго. Именно Словото казва, че той се роди един път без майка, с баща. Втори път се явдава от Светия Дух, без баща, от майка. Но това да се докаже. Но тук пак да се върнем обратно. Защо? Създадах ви. Това няма да ядете, но дявол да ги предоставя. Добре, яли сте. И той казва: Адаме, къде си? Вика: тук съм, но ме е срам да те погледнем. Как че те е срам, ако не си нарушил заповедта? Тук оправданието. Не аз, жената, която ти ми даде, тя ме накара, тя ми даде ябълката. Виж кое оправдание. Аз съм ти дал жената. Нали? Тя вика: не аз, дявол ме накара. Добре бе, покайте се бе. Господи, виновни сме бе. Нема човек безгрешен. Един безгрешен си ти, който не те познавам, освен на апостолите, благочовека и евангелистите, а чрез тях и них. Ние ги познаваме от иконите. Знаете добре, че икона е гръцка дума, което значи образ. Ние имаме представа за Стефан Кирилски чудотворец, нали, и така нататък, поне не сме през неговото време минали. Знаем другите свети, образно и така нататък. Но не само да ги виждаме, а трябва да им вярваме. Те се молят за нас винаги натам. И тия хора трябва да докажеш, че действително това е нещо. И тъй като нашата вяра е много слаба все още, преди години ходихме в Министерството на образованието, всички свещеници, монаси, монахини, искахме да се направи 1 час вероучение. Вместо 4 часа рисуване, 4 часа физическо, 1 час да се остави от тия предмети тук. И след дълго, и два такива, нали, като вас, нали, да ни изпитат защо сте тук, какво сте тук и така, журналисти. И накрая излезнах решението: свободно избираем предмет. Вие също, благодаря ви, че отразявахте в Самораново. Имаме отделно училище вече, Параклис, благодарение на Михата Севдин и така нататък, нали, на моите колеги от Дупница, дали да има. Но тия деца на сила не може да дойдат. Трябва някой да ги доведе, родителите и така нататък. Имаме условия винаги, но те вече гледат друго. Ако на времето са забележали, аз съм по-възрастен от вас, каква беше модата? Ако видиш нещо скъсано на колената, срамота е.
Сега модата е с скъсани дрехи да ходиш. Добре бе, това е антихриста, къде отиваш ти бе? В училище ходим с петлици, с друго, да знаеш, че това е ученик. Сега с дънки, с джинси и така. Но да не се отдалечавам от темата, примерно сега. Да сме благодарни, нали, за това, че ни има, че тия храмове ремонт правиме. Имаме дарители, на които им благодаря. Но много хора, наскоро едно момченце в чужбина работи, ние имаме книга, ако искате ще я покажем колко народ са дарели, примерно са по 1000, по 500 лева на старите пари и така нататък. Нали, и казвам да ги запишем в книгата. Вика не, то отгоре вижда всичко. Именно не бива ние да сме по пример на Юда за 30 сребърника да предаде Господ Исус Христос. Защо? И после место да е жив с апостолите. Така, същия този човек примерно сега. И Тома не е верни, за него да ви кажем. Защо? Когато след възнесението Господ идва при апостолите, примерно сега след възкресението, извинявам се, нали, той не е там. Те му казват, видяхме Господа. А ако не тура пръста в ребрата си, нали, и да погледна раните от гвоздите, няма да повярвам. След една седмица идва екипът Исус Христос при заключени врати, поради страх от юдеите. Идва и Тома. И вика, Тома, виж, погледни и бъди вярваш, а не вярваш. Та не бива ние да се докажеме по такъв начин. Защо? Ама той се доказва по някакъв начин, бе. Тая жена 12 години кръвотечива, всички лекари обиколила. Нема спасение. И допира се без да пита. И той казва, некой се допре. Апостолите казват, наставниче, народът се блъска от тебе, блъска се, иска да се допре до тебе. И тя тогава се признава. Вика, аз се допрех. В този момент кръвта спира и така нататък. Ама то са много примерите, много са примерите свещеното писание. Нещо конкретно да ви кажа, ако се интересувате. Искам да попитам, увеличават ли се хората, които така се присъединяват към вярата, които вече искат да постят, да се отдадат така на Бога, ако щете, през последните години? Какви са вашите наблюдения? Казахте 33 години, така вече сте свещеник. Според вас има ли някаква промяна в хората в това отношение? Сега, първите години, като постъпих тук, нали, 93-та година, бех в семинарта в София 92-та година, нали, старите хора казват изноница. Фактически първото причастие на Тодова събота. Цялата седмица след залез слънце пинат по малко водица. Разбираш ли сега? И тук имаме винаги богослужение. И много хора може би знаят, може би не знаят, то нека чуят от моите уста. Нали, имаме трансплантация на бъбреци, не дай си Боже, трансплантация на сърце, скоро чухме, примерно, че благополучно излезнала. Може без крака, може без уши, може без ръце и така нататък. Но, напуснали душата, тялото остава мъртво. Именно, първата седмица ние четеме покайния канон на Свети Андрей Критски. Там се говори само за душата. О, душо моя, стани, събуди се, защо още спиш? Приближава се края и ти ще се цяла смутиш. Именно велик кой де не може да спре душата. Но ние знаеме, след кончената живот и здраве на всички, гледаме в земята, но се молиме за душата. Не е случайно нашето православие придумва през година 3 пъти за душници. Самата дума за душница, за душата се молиме, не за тялото и така нататък. Та, в течение на времето тия стари хора си заминаха, нали? И то с време, 80 години и така нататък. Имахме столетници на времето, въпреки че са пустили. В Балкана горе има така черни боровинки, червени боровинки, срашки, круши, просто такива яденета, нали? Но като се заколя прасето или телето, ключа от старата на поводилото и у земнико не се влиза без разрешение. И какво се тури на масата, това, че се яде и така нататък. Та хората се живеяли по-бедно, по-скривно, не имаше чешми. 3 чешми бяха у селото, вземе с стовните, знаеш, бардета ги викахме, нали, за една цоцка, носеше се вода да се измиеш и така. Воловете зимно време се караха на реката, разбие се ледо да пият там вода и така нататък, нали. И всичко се работеше. Жените през това време, така че наричен стан, или тютюна, като излезна после, имаха си работа, мъжете за животновъдството и така нататък, нали. И тези неща сега доволен съм. Не мога да се оплача, моите миряни, една цветница, храма беше пълен. И не само от нашите, от селото тук. Ние наброяваме сега 910 някъде си там човека, нали? Бехме много повече, но едни тръгна по София на работа, апартаменти, други по чужбина, както знаете вие така, преселението и така нататък. Но доволен съм, идват хората редовно, има много постът, които идват за причастие и така нататък. Ще да го питам, има ли хора, които така да се увеличават с постите, да
се изповядат при вас, да се вземат причастие? Има. Даже те вчера дойде едно момченце, веднага по страхом Божий фактически е прието малките деца, нали, другите, които имат изповед, нали, по страх Божий, да се причастват. Нали, повече болни хора. И аз викам, имате ли изповед? Вика, да, при монахините, при отец Серафин се е изповедало момчето, дали и аз му вярвам и го причастих. А след това другите, които нямат изповед, нали, поне много хора, защо ще му кажем, нали, принципа на гераците, минала кокошката, снела яйцето у комшиите, нали, скарали се, да така нататък, това е мое, това и така, да, дребни работи и така нататък. Затова има специално наречена, нали, разгрешна молитва преди свето причастие. Значи, аз съм огън, който изгаря на достойните, но ме очисти от всяка сквернота. На твоята вечеря, Сине Божи, за причастник ви приеми. Нема ти дам целувка като Юда, ни като разбойникът изповядвам, но помени ме, Господи, в царството си. Именно да прецениш при тия думи тежки, ако действително не си постил, а искаш това причастие, което е огън, изгаря на достойните, да си помислиш малко, а не такви лицемери, да ме видят жените, дека аз съм постила. Кой заблуждаваш? Себе си заблуждаваш. Кой друг не заблуждаваш? Може ли така пост без изповед? Защото така, по-младите, може би, така, от миряните и хората, които може би не толкова често посещават църквите, така споделят, нали, с великденските пости и ще предприемат тази стъпка, но пък после не се изповядат. Това грешно ли е и в същото време какво ще кажете на такива, които не го правят? Тук трябва да... Защото някои може би го приемат нещо като някаква диета. Разбирам ви, но тук трябва да разграничиме нещата. Значи, може, но не е редно. Сега, ако няма изповед, той може да си пости. Колко иска да си пости. Но, ако дойде за причастие, няма право. Казвам сега, повтарям па. Значи, няма изповед, разгрешна молитва се чете. Ако не присъствата, няма да получи причастие. Нема, абсолютно. Той може да си пости, но не вземе причастие. И като кажем на времето, примерно, Светата Библия ни подсказва, нали, че всеки месец хора да приемат сега по един път поне или 3 пъти през годината да почувстват това теплина. За тия, които са били некръстени, нали, непросветени, затова се казва притвор, ето е началото на храма. Там трябва да стоят. И има специална молитва за оглашените, като дойде момента да влезнат те тогава. Именно ние говорим сега. Малките деца, след раждането, приноса, както Света Богородица при нас, Исус Христос на 40 ден да го представи, така майката задължително да не е отвънка, ето тук на това е на лойче, дойде, запалиме кандилото и там да вземе така наречената голема молитва. От тогава детенцето може да влиза вече с майка му в храма, но не може да взима причастие. Защо? Не е кръстено. Не е християнче. А именно, ние при кръщението казваме, нали, приемаме Духа Светаго да слезне, нито да укрие тая вода тъмен демон, нито с кръщение да зъл Духа да причинява. Так всеки получава ангел-пазител. И да ви кажа един пример, 2 дечица, примерно кръстени, тичат по една пеперуда. Крък. Заайтани от пеперудата пред тех един ров. Ако не ангелия да ги спре, да отидат в ропта. Та именно да вярваме на това нещо. И там казва Светия апостол малко така за присъстващите поне празника, нали, за тех, който се кръсти в смъртта на Исус Христос, той вече не умира. Дявола нема власт над него. Именно при възкресението завесата се раздра на 2, отгоре надоле. Камъни се разпукаха, гробове се отвориха и от вечност тела на светии възкръснаха. Каква сила има това нещо? Каква сила? И пак да заблудат народа, на ти пари да кажеш лъже свидетели. Те така и така. Та съм доволен имаме детска градина тук фактически, като дойде децата примерно на празник на Великден тук, почерпи ги по нещо, изкарате една песничка хубава и мен ми се напълни душата като свещеник, че нема 3 човека и ти да пееш литургията. И да нема никой, ти си длъжен. Но самочувството е друго. Като гледаш, до вратата, пълно народ, малки деца, гласове, едно друго. Ма сам Исус Христос кой е казал? Апостолите викат, не, той е изморен в Гециманската градина, Маслината градина. 2019 години имах възможност да посетим тия места, постоянно ги проповедваме тук в Светото Евангелие и Библията, нали, да стъпиш е друго. Много е нали, рожденото место, на разпятието горе и така нататък. 14 стъпки са до Голгота горе и така нататък. Защо той не може да носи този кръст? Насреща един керениец, който идва от лозето, го карат него да му помогне и прочее. Мисълта ми е, той е гледски, той казва, пущете децата, те са невинни.
Те са невинни, не знаят ни да крадат, ни да лажат. И в кръга, ако позволите един пример да ви кажем, един ловджия незаконен отепала една коза и казал на дете, ако дойдат горските да кажеш, че ме нема дома. И оно дете да дожат горските, къде е баща ти? Нема го тук, да е пръчено тавано. В кръга на майтапа, разбира се. Сега, нека да посочим защо тази седмица е страстна, защо така е наречена. След Възкресението пък светла. Това е страданието. Значи и ние трябва да страдаме с нашия учител. Примерно сега, ако гледаш някой болен човек, твоя роднина, независимо, отидеш на болничното легло, нали казваш, не бой се, питах лекаро, професор, че ти мине, нали така и така, че полиш малко, ти му даваш надежда. Надежда. Именно надеждата е в Бога на всички нас. На всички нас. Неопределени, примерно сега, Велидено, пак повтарям на нашите на копши католиците, така, примерно, но все едно взимаш един влак днес, къде те кара на Варна. Други ден качуваш се на този влак, къде те кара на Варна. Значи ние сме вярващи в един човек, в един Бог. Дали че е малко по-рано Велидено, дали че е дали че е по Григорианския календар, дали по Юлианския календар, пак Бог е един. Първата заповед, аз съм Бог твой, да нямаш други богове и така нататък. Та мисълта ми е, защо ние трябва да почувстваме това, че невиден човек отива, бе. Какво ти е направил, бе? Кажи, какво ти е направил? Само добро ти е направил. Добро. И той каза, докажете на Пилат, какво е виновен този човек. На Ирод. Но там няма право той да го осъжда. И това си измива ръцете. И казва, вземете, вие отговаряте за него. И той каза, невинна кръв предавам. Жена му идва нощеска, вика, сънувах този човек, че пострадаме много заради него. Но той е казал вече думата, а цар да каже някаква дума и да се отрече после, това не е нашите съдии, днеска едно, утре друго и така нататък. Зато това ние сме пристрастни с страданията. Бичуването почва вече. Обличат му дреха, свалят него, обличат му багреница, подиграват му се, бият го, шамаросат го и той търпи. Докажете с какво съм виновен. Ти ли си Христос? Той казва, ти каза тия думи. Всеки ден проповядвам в храмовете. Кажете, ако лошо съм ще направил. Кажете, не съм. Защо ме обвинявате тогава? Ама ти си цар. И като чува Ирод, че се роди цар във Витлен, по Божие вдъхновение, влъхвите носят подаръци, злато, смирна и ливан, да го посрещат къде е. И тъй като в този момент Иерусалим преброяването, много народ отиват, малко са хотели, па и те са бедни, а овцете са на паша, те отиват в яслата. Какво нещо е смирението? Значи този цар да се ясли при воловете, там в яслите да се роди от неговата майка и така нататък. Всеки ден е велик през тази седмица. Абсолютно, абсолютно. Даже казвам в Свещеното писание, чорбаджиите са богати, всеки Божи ден трябва да дойде тука, а за сиромасите дават изключение. Виж какво нещо е дият цяла седмица да не работят, не може. Трябва да изкара на същия хляб. Оти сега, и преди беше, па и сега, частниците, ако не дойдеш без оправдание един ден, айде вонка и така нататък. Страшна работа. Сега и към традициите на Велики четвъртък се боядисват и първите яйца за Велик ден. Това е така казано фактически сега. Това е в смисъла на живота. Както примерно нашето знаме, бело, червено, зелено, фактически това е символ на живота. На живота. Тук няма да спориме като яйцето по-старо или кокошката, нали? Но това е символ на живота фактически сега. Това идва пак от кръвта на Господа Исуса Христа. И когато представете си какво е било на Божията майка, да го гледа жив, с два гвозда на ръцете и два на краката, мислено се преместиме в Иерусалим, да тече кръв от всекъде. Ти малко се наченеш некъде, някаква дръскотина и веднага на доктор търчиш там. Какво е било на този човек? Какво е било? И защо му дават смирна? По-бързо да може да почине. Това е. И всички, защото на Великия ход, примерно, горе на това са изографисани всички инструменти. Това е копието, с което е пробил. Това е... Това е стълбата, по която са го качвали горе, примерно сега. Как го свалят там? Мирото, примерно сега, което му дават по-бързо да загине, да може да го свалят. И защо, примерно, двамата разбойници, които са справедливо обсъдени, примерно, той отдесно казва, ти си справедливо осъден, бе, а той човек не е виновен. Защо? Той вика, ако седи Господ. И той казва, утре с мене, че бъдеш в рая. Действително, че
Той трябва да се бои, да има някаква сила. И той се доказва по много път, повтарям и така нататък. Та много е интересно тия хора, примерно сега. Библията е книга на книгите, преведена на най-много езици. И фактически трябва човек да вникне малко, там е на тълкуване. Ти не може, примерно сега, 50 книги си повтарям в Стария завет, 27 за при идването на Исус Христос. Вижте какво нещо е. Тъй като ние се отказваме всеки път, той изпрати своя единороден син, роден, не сътворен, да ни покаже. И какво? Да покаже как трябва да живеем брат с брата си, комшия с комшията си, а не да се бием и се завиждам и така нататък, се клеветиме естествено. И именно това е благодарността. Трябва винаги и утрената молитва, вечерната молитва, да не легаме без нея. Господи, благодари, че ме запази и през тая нощ. Много хора на времето викаха: утре къде чидеме? Чакай да осавнеме. Нощта не се знае какво ще стане. Легаш, може да не усъмнеш. Затова Бог е творец на всичките примуса. Трябва още един път, и благодаря още един път и на вас, че вие сте едни апостоли, разпространители на Словото Божие. Нека чрез вашето предаване да вникнат и децата малките, да се сбрят пред телевизорите, да видят истината каква е. Не само да дойде да чукнем си яйцето или и така нататък. На времето какво на поклади го клосахме и така, знаете тия стари традиции и така нататък. Първото яйце е червено. Да, абсолютно. Задължително трябва да бъде така. И после при нас, той е забранено по канон, но все пак носиме по-малко от козунака и малко едно яйце при носа и за нашите покойници. Въпреки че не се прави поменно. Промето правим ние, но както се казва сега, да не са забравени от Бога, да не са забравени от нас. При носа имаме деца, имаме майки, бащи и така нататък. Да се носи на втория ден на Великден и при тях. Но именно, пак повтарям сега, тебе не само яденето да доеме, и да се наплюскаме на стране, да преядем и е много тежко. Затова ли си дошъл? Тук сега, само да имате възможност, ние не може по един час на Възкресението Христово да влезат хората тук, но като влезнат, богослужението е нощеска. Караме до 3 часа сутринта и младите хора дойдат, мирошат се само, остават по една яйце там у кошницата и нещо пари на иконата и един по един и останем тук с 15-20 жени, истинските баш, които са. А другите пък гледат младежките работи, повече кръчми и така нататък. Но доволен съм, стукам се ръката на сърцето, доволен съм в нашите миряни християни, те са за показно тук. По другите храмове не знам какво е, но тъй имаме една наша служителка, беше в семинарията в София, сега е в Видин. Вика: отец, има църкви, има свещеници, няма хора. Всичко избега, селата са пусти вече, няма къде. Всичко бега у София. И намира се работа у София, заплатата е по-добра и така нататък. Тук селата запустеха навсякъде и при нас. Никой не работи. Всеки вика, че не си купим. После вика: ама некачество, има нитрати, други работи. Така е, няма начин. Този девиз, извинявам се, този девиз, който комунистите на времето го бяха турили, който не работи, не трябва да яде. То не е от комунистите, то е от Бога. Тъй като той прати своя син при даводелеца Йосиф, да се труди. Именно Дева Мария, пак се връщам на това нещо. Защо? Според техния закон, канон се казва, ако една девица забременее, а нема мъж, трябва да убият с камъни. И тъй като има такъв случай, всички се вземали камъните, тя от средата, тъй като вълчицът само гребе и той идва Исус Христос, казва: добре бе, тя е виновна, съгрешила е. Но който нема грехове от вас, нека пръх хвърли камък. Те се споглеждат и друг пускат камъните на земята. Нема такъв. И той то казва: иди си с миром и не дей греши вече. И по този повод Бог знае техния канон. А Света Богородица нема мъж. Значи преследват я да я убият и нея. Тогава казва близен стар роднина Йосиф, дарводелеца: ти ще бъдеш. Ти ще бъдеш. И Йосиф се съгласява. Затова някой път, някои хора да заблудят. Вика Исус Христос, е сам. А там пише брат Божий, брат Господен. Демек синовете на Йосиф, демек са първи братовчеди и в нашата църква ги приема като брат и така нататък. След чудото, така Възкресението Христово, идва и Светлата седмица. Защо е наречена така? Ама светлината е от Бог. В нашия храм, тук не знам дали сте обърнали внимание, на всеки вход, нашата трикоръмна църква, на всеки коп, е слънцето. Без слънце, въздух и вода няма живот. Свети Константин дава такъв пример, слънцето е едно, но в него има 3 неща. Нема да ви питам, вие знаете, предполагам. Какви са тия 3 неща? Много хора ги питам: ама топлина и светлина. Ама друга какво е? Бог какъв е? Безначален и безкраен.
Значи тая окръжност, топлина, светлина и безначална и безкрайна окръжност. Това са трите неща. И сравнението го дава с Бог. Единосъщен изпрати своя син и майка така и така. Но Светия Дух, това са една тройчност. Един човек. Но той не може да гледа измъчвания народ. Затова помага на всеки един от нас, стига ние да искаме. И така вика, той дойде, но ние го не познахме. Той ни да подаде ръка, но ние не я приемахме. Разбираш ли? А след това вече съжаляваме, защо направихме така. Ама след свършен факт, колко и да плачеш, той е минало вече и така нататък. Но за Бога, той пак казвам, той ни прощава 70 пъти по сегам, стига ние да искаме. И именно за това Светлата седмица и Възкресението, това се казвам вон. Четиримата евангелисти, Йоан, Марко и Матей, нали, отгоре се чете. Нали, проповедта и приветствието на уважавания наш патриарх, нали, Даниил, жив и здрав да не е, да го похвали би него фактически, тъй като той има вера на своите подчинени, но лично иска да влезе в храмовете и тук и са Бани и в Саморано, вие познаете в нашите околия и навсекъде, той да види с очите си как е храма, има ли нужда от ремонт, как се правят богослуженията, какви са дисциплините на свещениците и много неща, което ми много допада приноса. Да го видят на место хората. Тук бе ме заклали 2 шилета и аз не дай път, че той месо не яде въобще, но няма значение. Той лично, нали, освети курбана, даде на всички по една иконка, нали, за нашия храм от Светия Стоян Богослов. На 8 май се чества това нещо. Нали, винаги добре дошли и вие заповедите. Нали, друго е, като дойде примерно при тебе цара. Нали, ние сме винаги тук, ние го споменаваме, но на живо, както викат хората, да го видиш, да се допреш до него, да му целунеш десницата, да получиш благословението. Много е важно и така. Именно за това Светлата седмица, че гордост, че Христос е пак с нас. Пак е с нас. Нали, той казва, ако не се възнесем, нема. Много молите сега, не моята воля, а волята на Отца. Защо ние му кажем примуса на твоите деца към теб, и Диянче, на ти говорим, нали, татко мой, ти си техен родител, но ние в Господната молитва какво четеме? Отче наш, той е на всички Отче наш. Да. Сега в края на нашия разговор, какво ще пожелаете на всички миряни, на всички, които ни гледат по случай така Великден? Да може всички и не само, нали, пак трети път благодаря и на вас, примерно сега, чрез вашите медии да разнасят това Слово Божие, но на времето старите хора са казвали на твоите внучета, вярвай в Бога, там е истината. Не само училище в едно време, знаехте, бе забранено. Разтваляха църкви, правиха и по темелко от складове за цименти и така нататък, нали, рушеха ги, параклиси, други неща. Изгониха 70 човека монастир от Рилския манастир, вземаха им гората, вземаха им всичко и така нататък. Но всичко беше временно. Върнали се пак обратно. И да не забравяме тия свети и нашите приноса, да ги тачиме, като Левски и Ботев, примерно сега, да гледаме от тях. Защо? Те се дали живота, за свободата. А па ние не сме ли достойни? Едно уважение към Господа Исус, който ни е създал, дал ни слънцето, дал ни свободата, дал ни светлината, дал ни природата. И ние да вървиме като Него. Една стара поговорка има, срещу ръжен не се рита. Защо? Поне е остро. Ако ритнеш, ще се набудеш. Затова винаги трябва да сме с Бога. И това да го знаят всички преди сега. И те, он ден гледах пак едно ваше предаване, тук едно село, 6-7 жени. Миналия месец пак гледах едно пак ваше предаване, беше в един, не Стари дол, какво се викаше отгоре, не, дол някакъв беше там. Значи 800 човека са мръвал дол. 800 човека са били на времето. 14 века техна църква, останала само една руина там до Чешменцето. Вие излъчвате това предаване. Нали? И училище имало, и здравна служба имало, и всичко. И са тулите правили на ръце, простират ги и така нататък печено. Това чух от миряните там. Сега са остани 8 жени. И ако дойде днеска колата, вземи ми 2 хлеба, докарай ми други път захар, докарай малко така. Нема автобуси, нема... За съжаление. Къде са тия хора? Ама гледай Смочево, колко богато беше на времето, къде беше Кетница, аз съм ходил там и тя, Герчо беше бригадир, животни, изнася като тюн, всичко едно друго това. Сега едно семейство да остане там, къде е детската градина? Трябва да е лил бобоше, лил, че нема училище, нема нищо, всичко се срина и така нататък. За съжаление, разбира се, за съжаление. Затова моя апел към всички православни християни и вярващи и невярващи, в България знаете, че има и други вероизповедания, които си честват, но немат забрана. Благодарят примерно сега за този ход, що направи Хитлер на времето,
Може един човек да го направиш на сапун, ти бе, освенци и така нататък. Ти не си ли човек, нямаш ли съзнание? За разлика от животните, четириноги, безсловесни животни, ние сме с най-голем разум надарени и на нас за потреба. Но има друго нещо, поне съм завършил зоотехника, преживни и непреживни животни. Ако една крава, коза, овца преяде люцерена или жито пресно, то ще пукне, че гръмне, то не знае да спре. Нали? И затова човека като най-више, ако нещо те заболи стоматолог или хирургично, ти знаеш къде да отидеш, но ако падне животното, трябва специалист да дойде, да му премери температурата и прочее, и прочее. Та именно Бог е творец на всичко, видимо и невидимо. Затова трябва да вярваме, а не кажи ми, ти видя ли го? Подиграват се хората. Ти видя ли го? Видял съм го винаги. Имам сънища съм имал и много катастрофи съм правил, изполай на Бога. Много съм доволен и днеска съм в този храм. Добре, благодаря ви за това, което споделите с нас и нашите зрители. Надявам се, че сме били така полезни за всичко, което разказахте, за смисъла на Великден, смисъла на Страстната седмица, смисъла на Светлата седмица след Възкресението. Така, нещо за финал, накратко да добавим. Бог е казал, вярвайте във всичко. Няма да бъдете подведени. Няма да бъдете подведени. Разликата е голема от дявола. Дали? И винаги вестител, ангел каза да Дева Мария дека изречение. Ангел вестител каза, че Ана че роди. Ангел вестител каза, еди къде си. Той си има хора доверени. Доверени. Именно с тия ангели той работи. Та той каза, кога го вземаха, Юда го предаде. Нима не мога да кажем на моя отец. Милиони ангели да прати, да му освободят. Но така е писано. Така е писано. Това е предвидено предварително. Та сега като гледам по телевизор, чак душата ми се македи кой си, лъжате само за пари. И защо се подиграват с иконите, с ликовете на хората, бе? Какво е това нещо, бе? Само да верят в Бога, там е истината. Пожелавам от все сърце и на вас благодаря, да сте ми живи и здрави и по-често да идвате всички храмове тук. От все сърце ви благодаря. От все сърце. Това, уважаеми зрители, беше всичко по-интересно в днешното издание на предаването, споделено с телевизия Запад.